Нови решения за автоматизация и роботизация в животновъдните стопанства от Inox. Инвестициите са допустими по Националния план за възстановяване и устойчивост, като кандидатите могат да подават проектни предложения до 20 декември. Сега е времето да инвестирате с 50% субсидия в робот за почистване на птицеферми при високо ниво на прецизност – Go Cleaner. Заменя работата на 3 човека и реално той спестява разход на собствениците на фермите от работните заплати на тези хора. Отделно, спокойно може да говорим за спестяване на разход за вода и енергия. При цената на водата и енергията, която в момента имаме, това е много полезно. Работата на робота е изключително прецизирана. Няма човешкия фактор, който може да се рискува. Тази нова технология подобрява условията на труда, повишава нивата на биосигурността и създава по-здравословна среда за свинете и птиците. Роботите за почистване на свинеферми и птицеферми нямат аналог на пазара на автоматизираните технологии в животновъдството. Те са единствените напълно автономни системи за почистване и работят без необходимост от човешка намеса. Принципът на работа на Go Cleaner е пресъздаване на всяко едно зададено движение чрез джойстик. След първоначалното обучение, роботът изпълнява програмата за почистване напълно автономно. Това е фактически новото предложение. Това е робота за почистване на птицеферми. Той в момента тук е настроен да работи с съвсем леки отклонения, така че да се вижда какво точно прави, но де-факто могат да се заложат стотици програми в менюто, което се случва естествено с човешка намеса първоначално, след което робота повтаря движението във всеки един момент, когато му се даде сигнал и той влиза сам във фермата, сам излиза и сам спира. Роботите могат да запаметят до 500 програми за различни видове сгради и помещения за отглеждане на животни, в зависимост от нивото на тяхното замърсяване. Важна подробност е, че роботът може да работи денонощно. Някои от най-големите свинекомплекси и птицеферми в България вече внедриха роботите, предлагани от Inox. Важното при въвеждането в експлоатация на робота е, че на първо място пестят време. Измиването на в случая свинекомплекс, сграда за угояване на прасета става много бързо. Второто нещо е, че се пести вода. За измиването на един бокс с размери приблизително 4 на 6 метра ни е необходимо като време доста часове, като разход на вода в конкретния случай 1000 литра. Ние измихме бокса за 25 минути, като разхода на вода е в пъти по-малко. Специалистите на Inox демонстрират на персонала в животновъдните ферми как обучават робота за почистване. Това става много лесно, чрез един единствен джойстик, който копира предварително зададени движения. Джойстика е нещо, което ни помага да обучим робота до правилно измиване. С него, чрез бутоните, които имаме 1 и 2, чрез бутона, който имаме за пускане на вода, ние казваме във всеки един момент как искаме да бъде измито, къде искаме да бъде измито. Дали искаме телескопа да се завърти надясно, дали искаме телескопа да се завърти наляво, дали е нужно стрелата да се отвори. Имаме опция за ротация на стрелата до 360 градуса. Миейки с джойстика, ако има момент, в който не ни е харесало място, на което сме измили или начинът, по който сме измили, с натискане на бутон върни назад, ние се връщаме на позиция до последното правилно измиване. След като сме обучили робота за въпросната програма, цялото това време, което ни е отнело за отваряне, затваряне, грешни стъпки, връщане назад, се оптимизира и така процесът за измиване става абсолютно възможен, без възпрепятстване на целия процес. Роботите, предлагани от Inox, могат да бъдат закупени със средства по Националния план за възстановяване и устойчивост. Клиентите на компанията получават безплатно изготвяне на проектно предложение.